Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посвета у нас малко след 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Нови срутени сгради и хора, които се издирват след вчерашното земетресение със сила 6,4 по Рихтер в турската провинция Хатай. Това разказа в денят започва Деница Ибюкюджу, наша сънародничка в Турция. През нощта са последвали още вторични трусове. Турските медии съобщават, че вчерашното земетресение е ново и няма общо с трусовете от преди две седмици, каза още Деница. В момента се намирам в Истанбул, но веднага се свалил с мои познати роднини в Газиантеп, където живея по принцип. И всички са били в голяма паника. Веднага са излезли отново домовете си, нощували са отново в колите си. Дори аз, гледайки по телевизията, се паникьосах и не можах да спя добре тази нощ от страх. Вчера гледах по телевизията, в Хатай имаше една сграда, където бяха останали 4 души под развалените. Тоест има разрушени сгради след това ново земетресение. Предполагам, че сега ще има нови спасителни акции, в зависимост от това колко са разрушените сгради. Най-малко 6 души са загинали, а стотици са ранените в Турция след вчерашните нови силни трусове. Трусът беше със сила 6,4 по Рихтера, само 3 минути по-късно последва втори, този път с магнитуд 5,8. Земетресението стана на дълбочина 2 км и предизвика паника в епицентъра град Антакия. По улиците на града има полиция и линейки, мнозина се събраха под открито небе в района на местен парк. Хората отново изживяват кошмара от 6 февруари. Много от тях са настанени в палаткови лагери. Трусът е усетен още в Сирия, Египет и Ливан. Американският президент Джо Байден пристигна в Полша след изненадващата си визита в украинската столица Киев. Той ще остане във Варшава 2 дни, като се очаква да произнесе и ключова реч. Броени дни преди първата годишнина от началото на войната в Украина, Байден засвидетелства подкрепата на Вашингтон при разговора си с украинския президент Зеленски и обеща нови доставки на оръжия и ПВО системи. Владимир Путин ще направи годишното си обращение пред двете камери на Руската дума. Очаква се в речта си той да обърне специално внимание на плановете на Москва за хода на войната в Украина. Преди дни говорителят на Кремъл Дмитрий Песков заяви, че в обращанието си Путин винаги съобщава, цитирам, гръмка новина. Президентският говорител допълни, че предстои оценка на наричаната от Русия специална военна операция, както и оценка на международната ситуация и визията за бъдещето на Руската федерация. Макар да е задължен от Конституцията да говори пред парламента всяка година, държавният глава го направи за последно през 2021. Днешната реч на Путин става точно една година след решението му да признае за независими Донецката и Луганска народни републики. 3 дни по-късно, на 24 февруари 2022 година, първите руски танкове нахлуха в Украина. А у нас полицията издирва неизвестен извършител на средна възраст, който е откраднал месинговата плочка с стих на Христо Фотев в Бургас. На плочката са били изписани думите «Не измислица морето и щастието съществува». Общината постави плочки с стихове на големи бургаски поети. Стихове на Петя Добарова и Недялко Йорданов също са поставени на ъгъла на Кирил и Методий и Алеко Константинов. Мъжът е заснет от видеокамерите, които са предадени в полицията. Поръчана е и нова плочка, за да бъде поставена на празното място. Успяха да върнат записа и на него се вижда, че граждани на средна възраст, рано сутринта, малко след 6, докато се разхожда и си харесва плочката и тя след малко изчезва. Тези стихове в градската среда са една от хубавите емблеми на Бургас и ще бъде възстановена до няколко дни. Какво ще бъде времето, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Следващата емисия новини е в 9. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.